Здравейте хора, аз съм Настър и днес ще играем с приятели отново СКБ, Supercraft Bros. И нека да започваме да играем. Здравейте отново, влезнахме в арената Mushroom. Той като Mushroom Island, но в небесата. Ти какъв ще бъдеш? Дай да бъдем някакви като смечове. Аз може и ще бъда чиген. Не бъди, но така ще ме прецъкваш. Значи, Ноч има силата да телепортва всички други плеери, където сложи блокчето си. Тоест, и така може... има Flint and Steel, да знаеш. Аз няма да тръгвам в блокчето, само ако те бутнат, ти кажи. Не, мах се. Чикен беше супер страшно едно. Добре са, ето го чикенът, но... Не. Питвам се да го... някой ме... Махай се. Той скочи от цели мен в цепа. Сори. Къде? Аз следвам те по него. Намерих Flint and Steel, мистер Кампарец, е тук. Моля! Добре, аз не знам какво направих. Май ме типи някъде, защото ми лъгна. Питам се да убият тъпия Flint and Steel. Махай се. Умри. Мърстик. Нещастник. Убий го. Добре, не, чика да ме стреля. Fight to the dead. Добре, аз съм... Ако искаш ще ти помогна малко. Ако си на малко. Сори! Не, защото аз го бих и ти изведнъж някакво скочи. Да. Добре. Да, момент. Флинтен, добре, къвто бък, че те докато се движат, аз не мога ги удара. Това е много странно. Докато те спринтат. Такова ги. Се вижда там като някакви аршини. Добре, и двамата ли са на едно животче? Имаш предвид той да е на едно животче. Сори. Не. Така много... Добре. Той е лефна... Не е лефна. Ой, да ударя. Нокбак! Добре. Ще пребия, Юли. Мръсник. Да, и това може да прави ноутбукчето. Както виждате. Аз ще посера хубаво с яйцата. Ще посера. Добре, Юли, аз станем и двамата по един живот. Ти не можеш да си използваш ноутбукчето, аз не мога да си използвам яйцата. Някакво. Не. Сега ще правя с някакво. Да, и яйцата изстрелват изключително нагоре. Добре, Юли, ти трябва да умреш още веднъж. Не знаеш, че така може да се убиеш. Брат, ние трябва да сме на един живот. Не знам. Ама не си използвай тея. Не си използвай ноутбукчето. Само ще те типя до тук. Добре. Аз си хвърлих яйцата, да знаеш. 3, 2, 1. Оставам чувство, че ти лага. Мах се. Не скачай, аз мога да скачам, мръсник. Кой те спира? Никой. Бали, вакен. Сега ще продължи някакво си скачаме 10 години. Не, аз спрях да скачам. Стига си скачал, би се като мъж. Стига си... Аз съм скачаш. Скачаш си ти.
Тара-дара-дара-дара. Не бягай, не бягай. Аз не бягам. Да бе, сигурен ли си? Ага. Не. О! Като слушай Добре. играта, вам се спомня с лице в табела. Ако искате още Supercraft Bros да играем с моят приятел, лайкнете видеото и ще продължи поредицата, ако вие я харесвате.